Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Светослав Стойков задава няколко въпроса, които свързани с тестове, като тези, които Ферари направи на пистата си Фиорано между 25 и 29 януари с болид от 2018 година. Въпросите са свързани с това какви са изискванията към тези тестове, има ли ограничения в обиколките, присъства ли делегат на ФИА, в крайна сметка може ли по някакъв начин да се следи дали Ферари не използват някакви компоненти, някакви елементи в автомобила от 2018 година, които да им бъдат полезни за 2021 година, например, окачване, някакви елементи на крилата и така нататък. Светослав Стойков задава този въпрос. Много е интересна темата, но в крайна сметка отговорите са доста категорични. Практически не е възможно да се използват нови компоненти в този автомобил, защото абсолютно всички елементи са хомологирани, те имат едни специални стикери. Факт е, че човек от ФИА не присъства на теста, но ФИА е в състояние да провери абсолютно цялата телеметрия при работата и по време на самите тестове. Тоест, те са наясно с характеристиките, които има този автомобил. Винаги могат да ги сравнят с онова, което имат като информация спрямо 2018 година. Не знам дали всички знаят, но в аеродинамичните тунели на всеки един от отборите има камера, която ФИА може да включи и изключи когато си поиска. Тоест тя не е под контрола на самия отбор. По същия начин се следи и работата по време на самите тестове. Има ограничение за гумите, няма ограничение за броя направени обиколки, за настройките, които се избират, но всичко това е с автомобил, който е строго хомологиран към 2018 година. Тоест не може нищо да се използва от новата кола, примерно да се интегрира някакъв нов елемент в предното крило, който да не е в хомологацията на колата за 2018 година и те да бъдат използвани като база, на която да се работи. Горе-долу подобни рестрикции са, макар и от съвсем друг тип, примерно са тези за филмовите дни, които се правят. Там използваш новата кола, но пак трябва да направиш много по-малък брой обиколки, експериментални гуми, т.е. не работи с гумите за настоящия сезон. И така, че не може да се направи някаква много така специфична подготовка за годината, която предстои. Да, в някакво отношение колите, примерно на Ферари, са много по-близки от 2021 до 2019, които реално се използват в тестовете или някакъв такъв елемент може да се търси, но не е възможно. Просто ФИА следи и има възможност да следи, не е казано, че го прави непрекъснато, но винаги може да провери дали и по какъв начин се използват компонентите. Мисля, че дори и спецификациите на горивото, на маслата също трябва да бъдат от 2018 година. Това е много строго регламентирано, много специфично написано тогава, когато правиш тест с стар автомобил и едва ли някой ще си позволи да направи някаква така не съвсем коректна настройка на автомобила, за да използва нещо за 2021. Тъй, че няма. По-скоро се трупа опит в пилотите, в работата с отбора, с инженерите, тези промени в управлението на компонентите на автомобила приблизително се учат в стар автомобил, защото, примерно, знаете, разликата в воланите, в разпределението на бутоните, те неща се усвояват по-лесно и най-вече комуникацията с отбора. Нали? Какъв ще бъде диалога между пилота и неговия рейс инженер, как ще се разбират и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.